3 март ще допълним малко запасите с медец. Имат мед, прегледали сме ги, значи по 2 корпуса, корпус и половина, 2 корпуса имат мед всеко едно семейство, но поставяме за всеки случай да имат храна. Така или иначе имаме мед. Малко се подкачваме. Имаме керамитки против вятър. Температурата в момента е 10 градуса и половина. Меда съм го разкристализирал около 2 дена. Съвсем лекичко така. Не поставям захаросен, кристализиран мед, понеже трудно го взимат по-бавно, така си го директно консумирам. В хранилката имаме няколко клетки. Поставяме мрежичка. Така че пчеличките да ходят по мрежичката да взимат. За времето в момента има достатъчно пчели. Прекалено бих казал, учудващо много. Не са консумирали зимата, кой знае колко много от храната. Някъде около 25%. Не много. Наистина имат по... Тук има в този около корпус и половина мед. По този начин, с мрежичките, оператора не може да дойде насам, поне сме се качили в момента на едни стойки, е малко трудно. По този начин с мрежичките нямаме отдавени пчели. Няма проблем. Просто взимат си меда без никакъв проблем. Нито една жертва вътре няма. За да не изцеждам и да не мием буркана, понеже има малко мед, ще го оставим вътре в наставката. Наставката е дълбока, 7 см. Не съм го правил до сега. За целта ще подигнем задното капаче, да могат да излизат извън хранилката. В едното ъгълче просто да могат да излизат и да обират и този мед, който е тук, дори и този в капачката. Следващия път ще видим дали са свършили тази работа, дали са почистили вместо нас. Поставяме керамитка, понеже сега очакваме пролета да има ветрове, които може, въпреки че сме тук под навес,
може да повдигнат някой капак. Ами, това е за момента от 3 март. Имат всичките храна в момента, раздали сме и със спокойния очакваме развитието, което ще бъде интересно през април месец. До скоро!